така, мили деца, това е една история за Мечо Пух и Прасчо. Вървели си Мечо Пух и Прасчо през гората и изведнъж виждат едно бурканче с мед. И Мечо Пух казва на Прасчо: Прасчо, я отиди да вземеш 2 лъжици, за да можем да изядем меда. И Прасчо му отговаря: Мечо Пух, знам, че няма да ме изчакаш и ще изядеш сам меда. И Мечо Пух му отговаря: Прасчо, ще те изчакам, ти си ми приятел. И Прасчо му отговаря: Мечо Пух, аз пак знам, че няма да ме изчакаш. И след дълги разговори Мечо Пух убедил Прасчо да отиде да вземе 2 лъжици, за да могат да изядат меда. Но Прасчо се върнал и видял Мечо Пух лежи и пушка. Бурканчето с мед празно. И Прасчо му казал: Мечо Пух, знае, че няма да ме изчакаш. И Мечо Пух му отговорил: Мълчи, не, за си ми тежко.